О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? Ох, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София, стърчи, аз видях черно бесило, и твой един син Българио виси на него със страшна сила. Гарванът грачи грозно, зловещо, псета и вълци вият в полята, старци се молят Богу горещо. Байовци, ето че паднах в ръцете на враговете и ще напусна пътя на борбата, преди да сме видели края на нашите въжделения. Но с моята кончина не свършва пътят, който трябва да извървите, така щото да не изгубят смисъл усилията ни. С моята смърт не ще да спре бъдещето ни освобождение, нито трябва да скове сърцата и душите ви. Знайте, че борбата за освобождението ни ще погълне в жертвения си олтар много от вас. Но още повече ще погълне борбата след освобождението ни. Аз неведнъж съм ви казвал, то с който ни освободи, той ще да ни и пороби. Внимавайте, в народната работа няма шега. Освобождението ни трябва да бъде плод на нашите задружни усилия. Вие, които ви грабят, безчестият и лъжат днешните ни управници, не мислете, че работата ни свършва с едното освобождение. Не, тя с това започва. Нашето драгоценно отечество се нуждае от достойни хора, които да го водят по пътя на благоденствието, така щото да бъдем равни на другите европейски народи. Ако допуснете утре, когато вече сте свободни да ви управляват днешните турски мекерета и разните молихвари и чорбаджии, които и днес ви грабят най-безжалостно, то по-добре да си останем под сянката на султана. Вярно е, че ние нямаме хора подготвени, но поне имаме хора честни и родолюбиви, които няма да се поколебаят да пожалят живота си за въздигането на държавата ни. Кажи, един е Аллах и Мухамед е негов пророк. Кажи де? Кажи, сине, кажи един е Аллах. Не мога, тате. Да вика! За тебе го направих, сине! За тебе, сине! Сине! За тебе го направих! Сине! Не се подлъгвайте, че тези, които държат парите, държат и бъдещето ви. Защото тези пари, те са ги взели от вас, а вие им се кланяте и ги въздигате като слънце пред очите си. Те няма да се поколебаят да посегнат към властта, а вие ще трябва да ги възпрете и да им поискате сметка. Кой с какво е помогнал? Дружина, вярна, свободна, ни
je Bog je spas, vraža poroda, boj za čest i sloboda, za mila roda. O majko moja, rodino mila, zemlja si krasna, rajska gradina. O majko moja, rodino mila, zemlja si krasna, rajska gradina. Neka sto sudar nagada snaže, neka pokordo vratja dokaže, česne strošini vrstni rokovi, česne slobodni, a ne robove. Česne strošini vrstni rokovi, česne slobodni, a ne robove. Vidje vratja Bog je stas, vraža poroda, boj za čest i sloboda, za mila roda. O majko moja, rodino mila, zemlja si krasna, rajska gradina.